Представяме ви Гложенския манастир Свети Георги Победоносец, една от най-впечатляващите и мистични обители в цяла България. Ако погледнете към скалите над село Гложене, ще видите нещо невероятно. Манастир, който сякаш не е строен от човешка ръка, а е кацнал върху отвесните скали на планината Лисец като истинско орлово гнездо. Историята ни връща назад в 13 век. Легендата разказва, че киевският княз Георги Глош, бягайки от татарските нашествия, намира убежище тук. Той основава манастира, но първоначално го издига в ниското. Тогава се случило чудо. Иконата на Свети Георги, която князът носил със себе си, изчезвала и се появявала горе на непристъпните скали. Монасите разбрали това като божествен знак и преместили целия манастир на върха, където стои гордо и до днес. Това, което прави Гложенския манастир уникален, е неговата архитектура. Той прилича повече на средновековна крепост, отколкото на обикновен храм. Манастирският двор е ограден от високи каменни зидове, а от дървените чардаци се открива спираща дъха гледка към долината на река Вит и Дунавската равнина. Вътре в църквата се пази копие на старата чудотворна икона, която според вярващите носи изцеление и закрила на всеки, който пристъпи с чиста молитва. Манастирът е бил не само духовно средище, но и крепост на българския дух през вековете на робство. Тук често е намирал убежище апостола на свободата Васил Левски. В манастира все още се пази неговото тайно скривалище, до което се стига през тесен тунел в скалите. Тук е бил заточен и великият български книжовник и митрополит Климент Търновски, поизвестен като Васил Друмев, чиято килия също може да бъде посетена. Днес Гложенският манастир остава едно от най-мощните енергийни места в България. Място, където историята, вярата и природата се сливат в едно. Ако търсите покой за душата си или просто искате да се докоснете до величието на нашето минало, пътят към небесната обител ви очаква.